Здравейте, аз съм Шарл Хекси, както виждате днес играме самоубийственият човек и днес трябва да завършим играта, остават ни само две нива, тук имаме някаква козичка. Какво ли ще представлява тази козичка? Да видим. Казахте, че последното ниво било много трудно. Това пентаграм ли е? Ооо! Млъкни. Пълна тишина. Това е някаква клетва. Евокатурутурус? What the fuck? Евокатурус ет саудос. Със сигурност трябва да направя нещо с този пентаграм. Но. О, по принцип се правят сакрафайсове на тях, именно жертвоприношения. Коза. Мисля, че се сетих. Само че как? Тук вътре не виждам да има нещо, с което мога да направя нещо. Но нещо не схващам. Ох! Не съм си изключил Google-а. Тая пътека не води до никъде. Козичка! Трябва да те жертвам, да те дам в името на сатаната. Бе! Само не знам как трябва да те дам. Горката козичка. Ето така. Нещо не се получава. Я чакайте. Не. Така. Малка техническа пауза, че телефона ми звънна. Както казах, мисля, че трябва да... А, what? Играта почва ми се минимизира. А, не, бъгна! То като се минимизира веднъж и бъгла. О! Дайте. What? Днес играта започва да си прави каквото си иска. Хоу! Хоу! Паркур до там. О! Еба си фейла! Това беше най-ужасният фейл ever. Нищо не се трябва... Абе то, тук се не може да се мине? Ноуп. Мен не ме бива за паркур. Това ще бъде трудно. Айде. Аз дори това не мога да направя пък. Май ще е по-добре на... О, не! О! Помощ! Пропаднах! What? Как стават тия неща? Играта ме мрази. Играта ме мрази. Не ми дава да я мина. Аз се качих на второто и падах. Леле! Това няма да бъде лесно. Аз не мога мина пред последното ниво, пък ви ми казвате, че за последното е трудно. Леле мале. О! Как да го сваля са? Ако скоча на него, дали ще падна, бе? О! Даже козата премина през него. Чакай.
Няма разлика. О! Това трябва да се запали. Забравих. Как? Да търсим огън. Дали няма да намерим лупа? Там влиза светлина. Еба всяките листа. Добре, тук нямаше нищо, о фак. Колко... О! А, фак. Мишката ми е на другия екран. О, е! Дай ни баба огънче, айде. Уху! Палим. Свещи палим. И сега. Жертвам те в името на сатаната. Ево кодра да да флак. Пак някъде. Какво ми мекаш? Направи нещо! Значи това е най-проклетата овца ever. Добре, мисля, че направих абсолютно всичко. В смисъл, какво съм изпуснал? Ааа! Тук дима още нещо. Освен цар лъв на тоя камък. О, защо мишката ми излиза от екрана? Баси бъгавата игра, честно. Не, тук е статуята. И пак, за пореден път, мишката ми излиза от екрана. А, ще щупа нещо. Все едно игра на Windows мод. И като цъкна, играта ми се минимизира. Това е проклятие. Добре, аз не знам обаче какво правя грешно, май. Я да бутнем овцата. Е, леш. И... Какво? Бъркам. Прозорци ли трябва да затворя? Какво трябва да направя? Вратите ли? Аз ги отворих. Затворете се. Отчаян съм. Какво това бе? Метал. Пуш. Това може? А! Оооо! Дай сега! Оооо! Призувахме дявола! Love you! Муха-ха-ха! Мале, добре, че го видях, защото това нямаше го мина 20 години. Ало? Небостъргач? Май пак се схвърляме от последния етаж. Да видим. Та-та-тъм. О, бирата ми! Какво си ти? Шапчица? Радио? Как да го щупя? Още едно радио? Радио? Ох, какво е това бе? Какво скачеше? А, ох, това са бокуци.
А, тамплин! Уху! Какво си ти? Нещо не схващам. А, какво е това? Това май преди го нямаше. Това горе се е махнало. Дем. Паднах. О, те се махат, те са за време. Окей. Аз обаче съм провал. Чакай. RKO! О! Магиосник! Стой! Не! Вау! И какво? Така трябва да скачам и какво? Да не ми дадеш компот накрая. Ааа, нека да не съм! Ай, падайте! Не! Качих се на него! А, това е яко! Опа! Стой мирен! Пропуснах! Ех, пак пропуснах! Стой! Ще го хвана във въздуха! А, така! Стой мир на гадино! Дънгара! Оу ея! Успахме го! Давайте, че имам малко време! Оле, това е много бе! Ще успея ли? О да! Аркео! Облаците! А скараха се? Шапка! Шапка! Ами сега? Това паса ти тук, ама... О-оу! Сланинка! Бира! Уху! Не мога да ме сгази кола. Ехо. О. Най-лесната смърт ever. Finish the game, о, отключих. Минах я. What? Това ли беше края? Амено. И?
Какво печеля? Биричка! Пръсе е такова! Мале какъв тумбак! И? Заспа отново. Уху! Еба с якото! Тишина, моля. Мале, много яко са го направили. Еми, пичове, това беше всичко от самоубийственият човек. Ако имате някакви предложения за други подобни игри или за каквито и да било, може да напишете долу в коментарите. Освен това, не забравяйте да харесате това видео, ако поредицата ви е харесала. И ако сте нов, да се абонирате, за да месите всеки ден. Не забравяйте, освен това, че линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието. И бъде, че бяхте. Bye-bye.